Уважаеми гости, ние ще пресъздадем едно събиране, седянка. Днес се опитахме да направим смесица. Фолклорна плетеница се го кръстихме. Раз, два, три. Това какво беше? Валс, да. Ами когато удължим едното време и стане неравноделен. Раз, два, три. Децата са стимулирани от това да покажат какво се случва, защото ние такъв тип урок непрекъснато си правим и даже то не е урок, не е ситуация, а си избираме повод, празник. Това, което ми споделиха току-що, че са изключително щастливи, че попадат на такова място, горди. Продължаваме с скороговорките. Нека да започнем с първата. Мони? Пели, пели, петлета, върху плета, пет куплета. Браво! А знаете ли за косе-посе? Приказката ли? Не, скороговорката. Че ще дойдат тук беше така привилегия. Даже така малко се притесняваха какво ли точно ще се случва. Видяха едни приветливи хора, едни домакини, които всъщност ги очакват с радост. Това ще остане трайна следа. Когато преживяваш нещо и го споделяш с някой друг, че това е пътеката. Предава се нататък, което е най-голямата награда. Тутиман, тутили на фидан, я гана, зупа или безбосо. Благодаря ви, деца. Прекрасно се представихте. Прекрасно се представиха и вашите учители. Възпитанието в българщина, в патриотизъм не минава само през учебниците и часовете по история, а той преминава през ежедневната работа с децата. През това, което вие показахте, през главите, през това, което се вижда, което се предават от уста на уста и което всъщност вие го възприемате, защото имате доверие на вашите учители. Ние се гордеем, че има такива деца и учители, че образованието не се дели на обществено или частно, а само на добро образование, което дава и бъдеще на вас и на България. Благодаря ви още веднъж. Хареса ми. Много хубаво дойдохме тук и ми харесва. На мен най-много ми хареса министъра. Поведението, отношението към мен много мило. Много ми хареса. Харесах подаръците, песните и ми хареса как се снимате заедно. Секунда, Дани много иска до министъра. Хайде да му пожелаем и той да стане министър. Да. Любов и гостоприемство, което ни впечатли изключително много.